Почиствате ли устната кухина на вашето новородено дете? Здравейте! Аз съм доктор Александра Милошева и днес бих искала да си поговорим за това какви средства може да използваме за поддържането на оралната хигиена на нашите деца и по-конкретно как да ги изберем. След раждането на нашето дете, обикновено първото нещо, което използваме е така наречения силиконов накрайник. Той е така приспособен, за да може лесно да се поставя върху пръста на родителя, който нежно да успява да почиства устната кухина на своето дете. Силиконовият накрайник има и силиконови влакна, които обаче не са пригодени да бъдат използвани с паста за зъби, но може да бъде използван за поставянето на някакви гелове с цел облегчаване дискомфорта при пробива на зъбите, ако сте решили да използвате такива. Но след появата на първите няколко зъбчета в устата на детето ви, е добре вече да преминете към използване на четка за зъби. И тук има някои важни условия при избора на правилната четка за зъби за вашите деца. На първо място, това с което трябва да се съобразите е възрастта на детето, но и колко на брой има пробили зъби в устата му и каква е тяхната големина. По-голямата четка не означава по-добро почистване. Второто важно условие при избора за четка за зъби за вашето дете е нейната дебелина. Важно е да използваме винаги доста меки четки. Ултрасофт четките са оптимален вариант, за да може да почистваме правилно зъбите на децата ни. Втория важен въпрос, който често родителите ни задават е каква паста за зъби да използват и по-конкретно дали да бъде със съдържание на флуор или не. Хубаво е да разгледаме какво всъщност представлява флуора. Флуора е химично съединение, което има свойството да замества хидроксилна група в състава на хидроксилапатита на емайла и по този начин да го превръща в флуорапатит. Флуорапатита има свойството да бъде доста по-устойчив на киселинните атаки в устната кухина. Освен това, води до по-добрата реминерализация на емайла на зъбите. Редица изследвания обаче сочат и за негативните ефекти на високото съдържание на флуор за цялостното здраве на организма. От потъмняване на зъбите до повишена чупливост на костите до някакви други нарушения в общото състояние. Но не се притеснявайте, тъй като количеството флуор, което се съдържа в пастите за зъби, е оптимално и е точно толкова, колкото е необходимо, за да осъществи реминерализацията на емайла, без да прояви страничните ефекти. В същото време изследванията показват, че хидроксилапатитните пасти за зъби не са по-малко успешни в борбата с развитие на реминерализация на емайла и превенцията срещу възникване на кариеси. Много важно условие е избора на паста за зъби за вашето дете да бъде направен от лекуващия му стоматолог и да бъде съобразен с неговата нужда и специфики. Добра идея би била след 3-годишна възраст в оралната хигиена на детето си да включите и флуор съдържащи пасти за зъби, като могат да се редуват и с такива, които са без флуор, тъй като след 3-годишна възраст значително се увеличава риска от възникване на кариеси. Не забравяйте, че липсата на някои минерали и витамини и най-вече на витамин D може да доведе до увеличен риск за появата на кариеси на вашето дете, така че балансираната диета и включване на някои кариес протективни храни би довело до много добър резултат. Как да стане това? Очаквайте в следващите ми видеа.